Галина Мирчева отглежда 850 овце в плевенското село Петърница. Участва и в трите дни на земеделския протест до постигането на споразумение с правителството. Каква е картината в сектора? Не става въпрос за пари. Моля всички да разберете, че не става въпрос за пари. Аз лично съм дошла тук, за да отстоявам това, за което се бори от 12 години. И знаете ли, тръгнахме с много малко, с лични средства, спестени от чужбина, за да ги инвестираме, всичко да инвестираме. В момента ние правим дори инвестиция от зърнопроизводството, което също е на загуба. И сме инвестирали всичко в животновътството. Как смятате, че така на лека ръка ние ще загърбим, ще затворим, ще разпродадеме и ще продължим напред? Та това е повече от половината ми живот. Това е моята мечта, това е моето желание, моето на десетки хиляди животновъди, колеги, които също искат същото. Тези, които реално имат животни, те искат да работят. Те искат да работят в България, разберете. Искат да произвеждат за България, за децата. Искаме да се храним със здравословно, с това, което произвеждаме, а не това, което ни се внася и което така насила ни кара да купуваме. Аз вярвам, че всички искат да хранят децата си със здравословна храна. Не е ли така? Защо трябва самите ние, държавата ни, да ни погубва? В момента земеделието е поставено на гилотина. Един по един си отиваме. Просто е тъжно. Аз говоря със сърцето си. Тъжно е. Не би трябвало това да продължава така. Аз не искам да го допускам. И не искам да допусна, че управляващите, хората, които трябва да ги е грижа най-вече за нас, правят нещата умишлено. Защото в момента така, това е впечатлението на всички. Че умишлено се погубва един отрасъл. Земеделието е гръбнака на България. Винаги е било и ще бъде. Значи ние всичките тези хора, които са дошли тук, аз съм оставила детето си болно вкъщи, за да дойда. Защото аз съм дошла заради именно нея, заради нея и за другите ми деца. Защо положението в животновъдния сектор е тежко? И какви конкретни решения на проблемите очакват българските овцевъди и козевъди? Нашето положение не е тежко от днес или от вчера. Нашето положение просто се утежнява от десетки години назад, но нещата просто са станали толкова вече непоносими за сектора, че е време нещо да направим, да вземем нещата в ръцете си, защото виждаме, че държавата като че ли ни пренебрегва, прави се, че не вижда истинските ни проблеми. Но те са факт. И е факт вече и за самото общество. Само заради това, че когато отидете в един магазин, виждате какво се предлага по регалите и че все по-малко българска сок се предлага. Големият проблем за овцевъди, козевъди, говедовъди са пасищата. Поне това казва Симеон Караколев, който е съпредседател на НОКа. И другия проблем е ниска изкупна цена на млякото. Това ли е при вас? Абсолютно да. Това са основните проблеми в нашия сектор. Много колеги не разполагат абсолютно с никакви пасища. За разлика от тях, други, които, да кажем, имат животни в кавички, разполагат с стотици, с хиляди декари пасища. Едно от исканията ни, за които нали, днес сме тук, това е точно промяна в Закона за собствеността на земите, е пасищата да се дават с приоритет на животновъдите в населените им места. Другото наше искане е да се дава едновременно ОПФ и ДПФ и пак те да са с приоритет обработваема земя за животновъдите. Друго наше искане, което е пак касае промени в закона, това е до 30 дена да ни се изплаща продукцията от изкупвачите, било мляко, било агнета. Искаме облекчаване на административната тежест, защото повярвайте ми, аз имам времето.
да застана зад компютъра, да загубя няколко часа в попълване на различни дневници, в подаване на различна информация в село система, но познавам много мои колеги, които абсолютно нямат никакво време, защото те са ангажирани, да не кажа, 24 часа с своите животни във фермата. Това е просто абсурдно. Значи ние, да, искаме да изпълняваме изискванията, за които кандидатстваме с заявленията си за субсидиране, но по някакъв начин това трябва да има някаква симбиоза, да се синхронизира с възможностите на фермера, за да може той да не бъде в нарушение, да може той да отговаря. Но е абсурдно една и съща информация да се иска от няколко институции, попълнена в различни екземпляри, след като информацията е една, тя може да е достъпна за всички. А това е едното, което е. Искаме изплащане на обвързаната подкрепа и искаме също така да се запази ставката от украинската помощ миналогодишната. Не са много нещата, които искаме, но наистина са животоспасяващи. 28-годишният Ерик Борисов отглежда 120 глави плевенска черноглава овца в село Ясен. Той от месеци алармира за съвсем конкретен казус в своето стопанство, за който не може да бъде намерено решение. Моите искания са малко по-конкретни, които също ги има като точка записана в меморандума. Става въпрос, естествено, за пасищата. Както знаете, от 2023 година България влезе в нов програмен период и така се измениха нещата, че тези хора, които сме с животни, животновъдите, 80% от държавните помощи, от субсидии, от европейски плащания, каквото се сетите, даже 90%, зависят само единствено от пасища. Тоест, с животните така вече го няма на това нещо, както предния програмен период. Но мога да кажа, че бяхме така доста обнадеждени с това, което дойде 2023 година, но в крайна сметка проблемите с пасищата все още са на лице, не са решени. Имах един конкретен случай миналата година. Имах един имот пасищен, който е в непосредствена близост до фермата, 460 декара. Имало един срок от 1 до 10 март, в който трябва да преподпиша за нови 5 години. Този срок съм го пропуснал. И в крайна сметка имота ми се даде на търг, в който търг го взеха хора, които отглеждат виртуални животни от Плевенска община. Взеха ми имота, т.е. имота, той е на общината, просто казвам имота, защото в последните 5 години аз съм го поддържал, направил съм го на стадион едва ли не, защото все пак такива са изискванията от фонд Земеделие. И в крайна сметка този имот за срок от една година си остава при тези въпросните хора. Оказа се, че няма институция на територията на Република България, която да ми помогне, тъй като съм говорил и с Кирил Вътев, и с Деян Стратев. Те ми казват, че закона е такъв и не може да е. Смисъл, трябва да се промени. Говорил съм на местно ниво с кмета на община Плевен, Валентин Христов. Той, смисъл, човек искаше по някакъв начин да ми окаже съдействие, но опираме до закон. Този закон трябва да се промени по някакъв начин. В подготвеното споразумение между земеделците и правителството, законодателните промени, свързани с поземлените отношения и отдаването на пасища от държавния и общинския поземлен фонд, са записани с конкретни срокове, което е стъпка напред в решаването на този тежък за животновъдите проблем.